Здравейте, братя и сестри! Аз съм пастор Димчо Кунчев и искам да говорим за убийците на нашата радост. Пътят към истинска радост, нещо, което сам съм преживял и преминах. Имали ли сте някога чувството, че сте в капан? Че правите всичко, както трябва, ходите на църква, участвате в ревностно служение, четете Божието Слово, стараете се да спазвате всяко Божие поведение, но вътрешно сте изтощени, разочаровани и сякаш животът ви е един скрит провал. Мнозина от нас познават това тежко усещане. Аз бях точно там. Правех всичко по правилния начин. Казвах правилните неща, приемах правилните неща. Молех се с всички правилни молитви, но пак се чувствах изморен до смърт да живея и да се разочаровам. Приятели, не ви ли е писнало от безкрайните опити и провали? Защото дори когато животът на човека външно изглежда успешен, може да бъде истински провал. Аз бях там. Точно там, където този външен успех всъщност е една болезнена илюзия. Има път, който му се вижда прав на човека, но краят му е пътища на смърт. Притчи, глава 14, стихове 12 и 13. Това е мълчаливият провал на душата, който ни оставя празни, въпреки всичко, което светът вижда. Това е мястото, където религията не носи отговор, а само изтощение, но днес не е така. Вече не съм в това състояние. Един ден аз извиках към Господ с цялата си душа. Къде си? Направи нещо. Покажи ми как вярата да действа в живота ми, защото вече ми е трудно да вярвам. Бях стигнал до ръба, до пълното изтощение, където човешките сили и логика свършват. Единственото, което ми остана, беше този отчаян, суров и неподправен вик към моя Създател. И в този отчаян вик, който Бог чува, както ни уверява Псалм, глава 91, стих 15, аз осъзнах нещо фундаментално, как се измъкнах от този провал. По какъв начин? Какво ми помогна? Ето какво направих. Първо, осъзнах истинския враг. Прогледнах и видях, че нашата радост е атакувана от убийци. Това не са само вътрешни състояния като раздори, стрес, разочарование, страх, нетърпение и липса на граници. Тези бяха нещата, в които бях впринчен. Но разбрах, че врагът е и гласове, които се опитват да подкопаят вярата ми и потенциала ми. Хора, които ти казват: ти не можеш, няма да се справиш, ти няма да успееш. Независимо дали идват от света, или дори от среди, които би трябвало да те подкрепят в църквата. Аз взех желязно решение, тези гласове и тези влияния незабавно ги премахнах от живота си. Аз просто отказах да ги слушам. И спрях да имам приятели, които пречеха на нашата радост и вяра. Второ, взех категорично и непоколебимо решение, ще изкореня всичките убийци на нашата радост. В името на Исус. Това не беше просто мисъл, а смел акт на вяра и воля, пълно обръщане към Божията всемогъща сила и власт над всяко зло. Когато взех това решение, аз осъзнах, че вече съм активно и съзнателно част от нашето благословение. От днес нататък аз съм повече от победител, аз съм благословен и нямам провали, защото Бог е с мен и ме подкрепя. Трето, приложих Божието Слово не просто като текст, а като живо оръжие и пътеводител в битката срещу безпокойството и стреса. Аз се предавам на Него и Му благодаря. Не се безпокойте за нищо, но във всяко нещо, с молитва и молба, с заблагодарение, излагайте прошенията си на Бога. И Божият мир, който никой ум не може да схване, ще пази сърцата ви и мислите ви в Христос Исус. Филипяни, глава 4, стихове 6 и 7. Това е моят начин да предам контрола и да получа Неговия свръхестествен мир. Срещу страха, аз приемам Неговия дух на сила, защото Бог ни е дал дух не на страх, а на сила, любов и себевладение. 2 Тимотей, глава 1, стих 7. Това е осъзнаването, че имам власт над всеки страх чрез духа, който живее в мен. И най-важното, аз казах да на радостта в Господа. Защото разбрах, че радостта в Господа е нашата сила. Неемия, глава 8, стих 10.
Това е моят избор да живея в неговата неизчерпаема радост, която е неразрушима. Аз вече казах да на радостта ми в Исуса. Затворих вратата на дявола за винаги и отворих широко вратата на Господ към нашата радост и вяра за винаги. Приятели, ако аз можах да го направя, то и вие можете. Не позволявайте на нищо да ви държи в плен дори и за миг. Какво убива вашата радост днес? Кои са тези убийци, които ви спират? Днес е денят на вашата свобода и победа. Не отлагайте. Назовете ги, представете ги пред Бог и Бог ще ги премахне. Възкликнете с вяра: аз избрах радостта в Исус Христос. Сега е вашият ред. Бъдете благословени с радостта на Господа. Амин. Бог ви обича, обичайте го и вие.